на десятница. Днес имаме троен празник. Бог ни е призвал да го съхраним в святата неделя. Призвал ни е и да си спомняме неговата смърт и ще отслужим таинството причастие, но днес имаме още на таинство кръщение. И сме събрали да прославим нашия Господ. Молим да изключите мобилните апарати или да намалите силата на звука. Ако не можете, молите някой да свърши това за вас. Ако виждате непознат човек, поздравете го. Ако сте познати с хората, с които сте седнали, ги поздравете. Магдалина, Магдалина. И кажете, че се радвате да ги видите отново. Може би някои са дошли за пръв път. Приветстваме ги с добре дошли и се надяваме заедно, не само да чуем Божието Слово, не само да похвалим, но и да приемем с благодат това, което Той изисква от нас и да насърчаваме да вършим. Затова нека да се справим и да похвалим нашето Божие Слово. Oh,
това, стигнахме жителите почти на празникът Пресятница в Ерусалим. Какво е това, не сме чували? Същият възглас, какво е това? Не същата дума на еврейски, какво е това? Е думата манна. Думата манна означава, какво е това? И те се питаха, какво е това? Специалната изява на Божият свят дух. Изливането на духа според пророчеството на Юда, което не се изпълни в пълнота. Още не е дошъл денят Господен, когато небето ще се възпламени, ще дойде краят. Но сме в началото на края. Святия дух в последните дни е изляна. И това е последното поред събитие, изкупително събитие. Смъртта, възкресението, възнесението на нашия Господ и изливането на Святия Дух. Тези четири неразделни събития от изкупителния план на нашия Господ. Така че ние днес празнуваме изливането на Духа, но бихме желали да бъдем изпълвани по-често, всеки ден. Всеки момент, когато имаме тази възможност. Когато се изпълваме с Духа, в Ефесяни 5 глава се казва: разговаряйте се с псалми, химни и духовни песни, като пеете на Господа с благодат в сърцата си. Можем ли да пеем с благодат в сърцата си? Но го правим всеки път. Нека да съсредоточим вниманието върху хвалението, защото така Божията благодат е особена. И на този ден апостолите, служителите и всички, които присъстваха, бяха изпълнени с Духа, имаха сила, имаха смелост да свидетелстват. И това е текстът на следващата песен, който ние ще пеем заедно. Дерзай, не се плаши! Не се плаши, не е толкова страшно. Господ е с тебе, бъди свидетел. Дерзай, не се плаши, под номер 446. Peace.
но да кажем ответно Псалом 100 или в край на песнарките петен прочит номер 16. Псалом 100. Един от прекрасните хвалебни псалми. Възкликнете към Господа всички земи. Служете на Господа с веселие, елате пред Него с радост. Познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил и ние сме Негови, Негов народ сме и овце на пазбището. Днес ще потвърдите Му в благодарност и говорите Му в строение. Благодарете Му и поставяйте името. Защо? Защото Господ е благ. Милостта му трае до века и верността му от поколение в поколение. Скъпи приятели, както вече беше обявено, днес имаме пълнотата на действието на църквата с две тайнства, едното от които е хрещението. Хрещението и въобще и двете тайнства, хрещение и участие в Господната трапеза са печат. Белег на нашата вяра. Те трябва да се изпълняват с вяра. Те не трябва да се изпълняват, защото такава е традицията. Не трябва да се изпълняват, защото така е. Църквата е казала, защото Господ Исус така е казал. Освен това, в Божието Слово, между Стария и Новия Завет има една много ясна връзка и приемственост. Казано е, че Авраам повярва и това му се вмени за право. И Бог включи завет с него и каза, че ще го благослови него и потомците. В Новия Завет се казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Но също се говори за децата на вярващите, че те попадат в особени, благодатни отношения с Господа. Господ се грижи по особен начин за потомците, за децата на вярващите. Затова, когато ние кръщаваме, ние не смятаме, че с това спасяваме Него. Но ние поставяме пелен, печата, било на вярата на вярващия и печата на Божия завет върху него. И също така печата на Божия завет и Божията благодат върху децата на потомците. На тези основания пристъпваме и към кръщението на малката Селестина. Искам да ви представя, да ви кажа кой е Селестина. Селестина е правнучка на пастир Васил Зяков. Майка и Антония е внучка на пастир Васил Зяков. И те, макар че живеят в Пловдив, ни помолиха да извършим това кръщение в тази църква, защото пастир Зяков е прекарал последните години от своето служение на това място. От тази къща тук той е бил арестуван и тръгнал по пътя на своето мъченичество, на своя подвиг за вярата. Години в затвора. Затова ние приехме с радост да изпълним това кръщение.
Аз трябва да задам обаче няколко въпроса на родители. Впрочем, аз ми задавах вече по телефона, но искам и вие да ги чуете. Желко и Антония, изповядвате ли Исус Христос като ваш Господ и Спасител? И уверени ли сте изцяло в Неговата изкупителна смърт и славно възкресение за ваша надежда и вечен живот? Ще положите ли всяко старание да подредите вашия дом, думи и дела, така че детето ви, насърчено от вашия личен пример на посветен християнски живот, да върви в Божиите пътища? Ще постоянствате ли в поучаването на детето си да посещава Божия дом, да се моли, да чете Божието Слово и да търси Господ Исус Христос за своя личен Спасител и Господ? Понеже тук е инкубатор на младото семейство, искам да се обърна към нея. Ще помагате ли на това семейство да възпитава това дете в Божия път? Въз основа на тези обещания, аз пристъпвам към кръщението на Селестин. Селестина, дете на Божия завет, кръщавам те в името на Отца и на Сина и на Святия Дух. Амин. Моля църквата да се изкара. Аз моля църквата да отговори дали ще се моли за това дете и за това семейство, това дете да бъде водено по Божия път. Готови ли сте? Благодаря. Нека се помоля. Святи Господи, дарител на живот, Творче на всичко видимо и невидимо, Спасител наш, благодарим Ти, че Ти от своята любов имаш това желание да общуваш с нас. И въпреки, че ние се грешихме, Ти изпрати Господ Исус Христос да умре за нашата любов. Проля кръвта си, да всеки, който вярва, да има надежда за вечен живот. И всеки, който вярва, да има очистване от греховете. Надежда и воля за свят живот. Затова те молим за Селестина, за Антония, за Желко и за всички тяхни близки да ги благословиш по особен начин. В името на Христа. Амин. Слез Святи Душе, аз моля. Това е следващата песен, с която ние ще хвалим нашия Господ. Песен 80 изчезва от магическите песнайки, защото законът на животворящия дух ме освободи от греха и от закона. Нека да пеем тази молитва с благодат в сърцата си.
втори до 41. Деяния на апостоли 2 глава 32 до 41. Бог възкреси този Исус, на когото ние всички сме свидетели. И така, като се възвеси от ясно на Бога и взе от Отца обещания Свят Дух, той изля това, което виждате и чувате. Защото Давид не се е възнесъл на небесата, но сам той казва: каза Господ на моя Господ, седи от ясно ми, докато поставя враговете ти за твое подножие. И така, нека знае добре целият Израилев дом, че този Исус, когато вие разпънахте, Него Бог е направил и Господ, и Христос. Като чуха това, те, поразени в сърцата си, казаха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им каза: покайте се и всеки от вас, нека се кръсти в името на Исус Христос за прощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святия Дух. Защото на вас е отдадено обещанието и на децата ви, и на всички далечни, колкото Господ, нашият Бог, ще призове при себе си. И с много други думи свидетелстваше и ги обещаваше, като казваше: избавете се от това извратено поколение. Така тези, които приеха поучението му, се кръстиха и същия ден се присъединиха около 3000 души. Амин. Нека си говори. Нека те имам предвид по-специално на молитвата си и дъщерята на сестра Снежа, която има здравословен проблем. Разбира се, ние имаме предвид и всички други наши приятели, които имат подобни проблеми. Святи Господи, в този тържествен ден, когато си спомняме за това особено проявление на Твоята любов към църквата, тя да бъде оживена, заредена с енергията на Твоя Дух, да бъде поставена като начало на новото творение, което Ти извършваш, подготвяш и ще осъществиш в края на дните на човешката история. Благодарим Ти за тези величествени събития и обещанията, които са свързани с това. Ние искаме поне малко да вкусим от тази радост и този възторг, който Твоите ученици имаха на Петдесетница. И тази сила, която добиха от немощни последователи в смели свидетели на възкръсналия Господ. Молим Ти в този ден да подействаш в сърцата на всеки един, който се намира тук, за изобличение в грях, за покаяние, за обновление, за освещение, за пълнотата на вярата, за пълнотата на Святия Дух. Молим Те, благослови като църква. Молим Те специално отново да благословиш Селестина и нейните мили. Молим Те да бъдеш и с тези, които не могат така пълно да се радват заедно с нас, които имат здравословни проблеми. Ние се радваме и Ти благодарим за отговорените молитви, за тези, за които сме се молили. И те са по-добре, и те са добре, и те са оздравени. Молим Те сега по специален начин за дъщерята на Снежа, да бъдеш с нея и ние като църква, и опита, който имаме като църква, Духото тайстваме и да получаваме резултата от молитвата си. Представяме и ние. Молим Те за децата на тази църква. Молим Те за неделните учители, които ги водят по пътя към Господ.
Молим те за младите, молим те за старите и немощни. Молим те за църквата си в България, за да бъде светлина и да служи за просвета на този народ. Затова този народ да се обърне в своето мнозинство към Тебе, да Те познае и да Те познае като свой Бог, в дух на истина. Молим Те за управителите на този народ, молим Те за президента на Републиката Росен Плевнелиев. Молим Те за тези места по света, които целее кръв, специално за земите на Ирак и Сирия. Молим Те да спреш тази напаст на омраза, която се е смърт. Молим Те с думите, които Господ Исус ни научи да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хляба на наши същности, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите същности. И ние въвеждаме изкушение, но избави нас от лоша дело, защото Твое царство и силата и славата по веки. Амин. Първата църква беше ставена предимно от евреи и прозелити, макар и на различни езици, но с юдейско самосъзнание. Така че нашия брат Митрош е подготвил една еврейска песен, един еврейски химн, ще го чуем и на български. Децата излизат за своите занимания в неделното училище. Yeah.
благодарим и на Витош. Бог да го благослови изобилно. Сега ще имаме честа да бъдем поздравени от Стивън Грей, Великобритания, който сам ще каже нещо за себе си с превода на Васия Слав. Заповедаме. Само да ви кажа, че познавам доктор Стивън Грей от нашите събирания в Федерацията на европейските евангелски богослови. Той е член на управителния съвет там и от там се познаваме заедно. Господин, той ще каже някакви думи за себе си. Предавам ви поздравите си. And especially the greetings of my church in England. По-конкретно поздравите на моята църква в Великобритания. I'm the pastor of a small Baptist church in Southend-on-Sea. Пастир съм на една малка баптистка църква на Southend-on-Sea. Southend is about 50 kilometers east of London. Това е малко градче около 50 км източно от Лондон. Where the River Thames is 5 kilometers wide. Където река Темза е 5 км широка. And so we claim to be on sea, not on river. Така че ние претендираме да сме на море, а не на река. I would also like to bring the greetings of the unevangelized fields mission. Нося ви поздравите на една мисия, която разпространява Евангелието там, където то не е било преди. Who have sponsored this visit of my wife and myself to Bulgaria. Което платиха това пътуване на мен и съпругата ми до България. I think this trip has been long in the planning. Аз мисля, че това пътуване е било дълго очаквано, планирано. I have known Daniel for quite a number of years. Познавам пастор Игнатов доста отдавна. We have been on the committee together of the Fellowship of European Evangelical Theologians. Били сме заедно в управителния съвет на Федерацията на европейските евангелски богослови. And despite difficulties of language, we have been drawn to one another. И въпреки трудностите около езика, ние сме били привлечени един към друг. In his case, I think because he is a gracious man. В неговия случай смятам, че той се приближава към мен, понеже е благодатен човек. In my case, because of my interest in Orthodox spirituality and theology. От моя страна, заради моят интерес по отношение на православната духовност и богословие. And for some time he has said he must come to Bulgaria. И понякога той ми е казвал, ти трябва да дойдеш до България. Then I got to know Stanislav. След това пък се запознах с Станислав. And eventually I said, well, yes, I think the time has come for me to visit him. И в крайна сметка си казах, да, дошло е времето да посетя България явно. So hence my visit here today. Така че поради тая причина ето ме тук. And I hope it is the first of a number of visits. И се надявам това да бъде началото на няколко посещения. Now today is a very special day for me. Днес е много специален ден за мен. 37 years ago on the feast of Pentecost I was ordained a Christian minister. Преди 37 години на 50 this year's anniversary has been doubly special. Тази годишна е два пъти по-специална, благодаря. Because the Western Pentecost and the Eastern Pentecost is a week apart. Защото Западната Петдесетница и Източната Петдесетница ги дели една седмица. So I celebrated my ordination last week. Така че миналата седмица празнувах моето ръкополагане. And I'm celebrating it again this week. И тази седмица пак ще го празнувам. As I get older, anniversaries become more important. Както когато устарявам, тези празненства стават все по-важни. They become opportunities of looking back. Те са възможност да погледнем назад. And they are opportunities to thank God for his care and protection. И те са възможност да благодаря на Бога за неговата грижа, подкрепа и помощ. They are also opportunities to look forward. Те са също възможност да погледнем напред. Of rededication. Към едно препосвещение. And I am very grateful now. И съм много благодарен сега. That it was on the day of Pentecost that my
ordination took place. Че моето ръкополагане стана точно деня на Петдесетница. I didn't think much about it at the time. Тогава не си давах много сметка. But now I am grateful that my ordination coincided with the Feast of Pentecost. Но сега съм благодарен, че моето ръкополагане съвпадна с празника на Петдесетница. Because one of the names given to the Holy Spirit is the Helper. Защото едно от имената на Святия Дух е помощник. And I want to stand here today, brothers and sisters, and say this. И аз стоя тук пред вас, брати и сестри, и казвам следното. I am very conscious that he has been my helper. Аз осъзнавам, че той е бил мой помощник през тези 37 години. There are days when without his help I didn't feel I would get through to the end. Имало е дни, които без неговата помощ не съм мислил, че ще премина. But those days passed and other days followed. Но тези дни преминаха и други дойдоха. And he proved to be my helper. И той доказа, че е мой помощник. But the one who is my helper. Но този, който е мой помощник. Is your helper too. Е ваш помощник също. If he has kept me. Ако той е пазил мен. He will certainly keep you. Със сигурност ще пази вас. So thank you very much. Благодаря ви много. За това, че можем да общуваме заедно. Thank you.
брата и сестри, брат Стивън каза, че Святия Дух е бил негов помощник. В Стария Завет има една дума, езер, която означава помощник. И това е интересно, че тя е приложена както за Бога, Бог е мой помощник, така е и още в книгата Битие, когато Бог казва, ще създам на човека помощник. Днес брат Стивън е с своя помощник в живота, сестра Ан, и ние поздравяваме и нея, и него, и ги натоварваме, и носят поздрави на тяхната църква. Разбира се, няма как днес да не говорим за това, което се е случило на Петдесетница, да се опитаме отново и отново да го преосмислим. Всъщност, ранната църква най-вече е правила това. Учениците са разказвали това, което са преживяли с Господ и са го преразказвали и преразказвали, и църквата е усвоявала това знание. И все повече чрез това знание се е доближавала до Господа. Дори тези, които не са го виждали. Затова ние имаме и свидетелството на Евангелията, и свидетелството на книгата Деяния на Апостол. И разбира се, другите послания, които ни се говори за Господ Исус. Нека се опитаме наистина да си припомним накратко основните моменти на това, което се случва на Петдесетница. Ако трябва да определим същността на какво, това, какво се е случило, най-напред може да кажем с увереност. Изпълване със Святия Дух за прослава на великите Божии дела. И четем, и когато настана деня на Петдесетница, те всички бяха на едно място, и те всички се изпълниха със Святия Дух, и започнаха да говорят езици, както Духът им даваше да говорят. Всички знаем, че в деня на юдейския празник на седмиците, постановен от Моисеевия закон, 7 седмици, 7 пасха, в Ерусалим се стича отново огромно множество от хора и от гости от всички краища на цивилизования свят тогава, на ново поклонение, на ново честване на този празник. Но ето, че на един площад пред една от къщите в Ерусалим се случва нещо невероятно. Една група мъже привлича вниманието на тълпата. Какво е това? Тяхта пламат огнени пламъци. Те самите им сияят от радост. Ръхомахат, говорят нещо. Някои ги разбират, някои не ги разбират. Но всеки от присъстващите чува нещо на езика, от който, който си говори в неговата страна. Говорят, тези мъже говорят на персийски, гръцки, латински, арабски, арамейски и други източни езици. Множеството от гости на празника има хора, които разбират един или друг, един от тези езици. По-добре, отколкото местния език в Ерусалим. И така всички разбират смисъла на това, което те говорят заедно. И се чудят, как ги слушаме да говорят на нашите езици за великите Божии дела. Лука не ни предава, евангелист Лука не ни предава дословно какво се е говорило точно в този момент. Но почти със сигурност можем да мислим, че Христовите ученици са цитирали някои от Давидовите псалми. Адонай Елхейну, Адор Шамха, Бакол Хаяц. Господи Боже наш, колко е прекрасно Твоето име от цялата земя.
преди някой тълпата вече чува думите на втория псалом. Защо се разоряват народите и племената намислят суета, обръчват се земните царе против Господа и против Неговия помазан. Целувайте избраника, за да не се разгниви и да не погинете в пътя. Блажени са всички, които се надяват на Него. Тези мъже са взети от особен дух на възторг, огън, сиянието над главите им, думите от Божието Слово, способността им да ги предават на езици, които никога не са учили, показва, че това, което ги води, е, има божествен происход. Този дух освещава пространството около тях в място на поклонение, в място на литургия на Бога. Тук се извършва първото богослужение на открито в историята на Новозаветната църква. Петдесетница започва с действието на Святия Дух за прослава на Бога за великите Негови дела. Но ето, че един от тези мъже излезе от къщата, се изправя над главите на останалите и започва да говори на юдеите и на всички, които живеят в Ерусалим. И това е Петър. Онзи плашлив ученик Петър, който става свети апостол. Петър пристъпва към втората част на това тържествено богослужение на Петдесетница. И тя е проповедта. Проповедта на Петър. Днес ние, които сме слушали толкова много проповеди, ако се гледаме в строежа на тази проповед, може да открием един безценен образец, който може да служи на всяко, на всяка проповед. Най-напред апостол Петър, как се казва, влиза в контекста на културата, в която тези хора живеят. Той напомня на евреите едно Божие обещание. И в последните дни казва Бог, ще излея от духа си на всяка твар. И всеки, който призове името на Господне, ще се спаси. Това са думи записани от пророк Йоил, който всеки, който е минал през еврейско училище или израснал в еврейска култура, трябва да знае. Това е тържествено заявление, записано в свещеното писание. То обаче е свързано с едно сериозно предупреждение. Преди да дойде великият и бележит ден Господа. За деня Господа, за съдния ден, трябва да знае и всеки, който живее в страна, която нарича себе си християнска, като България. Изливане на духа, това е чудесно. Тук не е за него, искаме го. Кой не го иска? Готови ли сме за деня Господа? Какъв е този ден? Разбираме, че става въпрос за тържественото пришествие на Господа в края на историята на света, в който живеем. Деня на Великия съд. За да започне една нова история, ново време, това на Божието царство на земята. Новото творение. Ще можем ли да се изправим пред величието на Неговото пришествие? Защото когато Той дойде, няма да можем да се скрием тълпата като анонимни зрители. Макар че милиони ще го усещат, Господ, Бог има тази способност да пронизва с погледа си всеки един от нас. И да ни пита, ти кои си? Аз знам кои си. Но някой от нас ще разпознае, надявам се, своя приятел. И но някой да не бъде от нас, може би ще разпознае такива, които не маят, небрежни са към проповедта на Евангелието.
никак няма да е приятно, ако се окажем в такова положение, защото погледа на Господ Исус е благ, но изобличаващ и изпитващ. Такова положение се намира по това време огромна част от населението на Ерусалим, която участвала в поругаването и разпването на този Исус. И апостол Петър не се колебае да ги разобличи. Него вие разпнахте и убихте чрез ръката на беззаконница. Скъпи приятели, Божието Слово ни напомня, че заченати и родени в грях всички ние сме съучастници на онези, които разпнаха Господ Исус. Съучастници заради греха в нас, съучастници и с духа на жестокост, до злобрение, който понякога допускаме в себе си и към ближния, а и към Бога Бога. Затова нека се срещнем изпитателния поглед на Господ Исус. Нека се оставим на действието на Святия Дух, чрез Божието Слово, за да бъдем внимателни към гласа Му, който говори на сърцата. Защо си апостол Петър не стига, не спира до там? Това не е края на проповедта. Защо си той продължава с едно невероятно съобщение. Апостол Петър съобщава новината за възкръснали Христос, новината за това, което вече е станало. Него Бог възкреси, като развърза болките на смъртта. Този Исус Бог възкреси, на което ние всички сме свидетели. Този Исус, когато вие разбрахте, Него Бог е направил и Господ, и помазани. Скъпи приятели, трябва да бъдем съвсем наясно, че в центъра на събитието на Петдесетница е свидетелството за възкръсналия и прославен Исус като Христос и Господар на света. Макар че това все още не е явно, но Той господства над света, контролира и насочва историята към нейният завършен, когато Той ще дойде в тържеството си и славата си. И ако поздравът Христос възкресе е само спазване на древна традиция, а не убеждение, то Христос е мъртъв, но мъртъв в нас. Ние сме мъртви. И ако се чудим каква е тази сянка на мъртвец в нас, нека се обърнем, да обърнем внимание на въпроса, който хора в подобно положение задават на апостол Петър. Какво да правим? Какво да стоим? Апостол Петър отговаря с призив на вяра и покаяние. Призив за покаяние и кръщение в името на Господ Исус Христос. Покайте се и нека всеки от вас се кръсти в името на Исус Христос за прощаване на греховете. Този призив е станал традиция на църквата през греховете и бил издигат с нова сила при всеки нов случай на духовно съживление. И нека да забележим, че той е насочен на първо време, на първо място към хора, които смятат себе си за религиозни, които смятат себе си за вярващи, за верни юдеи или верни християни, които спазват празници, пости, участват, може би, благотворителни дейности и социални проекти. Това е добре и всеки християнин трябва да го прави. Но означава ли това, че имаме чиста съвест от тайните грехове? И не вършим беззаконие? Означава ли това, че можем да се срещнем, да срещнем с открито лице изпитателния поглед на Исус, който оживява душата ни, себе си, поради действието на Святия? Ако не можем да го срещнем
ли ще можем да говорим за него честно пред хората? Едва ли можем да кажем, аз съм християнин? Можем ли да свидетелстваме света за радостта, която имаме да ходим заедно с Христа в живота? Можем ли да говорим за тази радост, когато се кръщаваме в съзнателна възраст? Или когато кръщаваме нашите деца, имаме ли тази радост? Апостол Петър прави във връзка с това едно обещание. Обещание за получаване на безценен подарък. Святия Дух като дар. Не всеки може да свидетелства за Исус без сила отгоре. Никой не може да свидетелства за Господ Исус без сила отгоре. Затова се иска вътрешна убеденост, която идва от Бога. И това свидетелство става убедително, ако сме родени от Духа, ако сме кръстени със Святия Дух, ако сме изпълнени със Святия Дух. Когато Бог ни новоражда с живата вода на Словото и от Святия Дух, Той ни помазва. Той ни кръщава с призвание да му служим. Новия живот в нас дава път на енергията на Святия Дух. Енергията на Святия Дух освещава тези, които сме го приели с истина. На първо място с истината за Исус Христос. Когато Господ Исус говори на учениците си още преди Голгота за приближаващата раздяла с тях, Той им обещава: а когато дойде Утешителят, когато аз ще ви изпратя от Отца, Духът на истината, който произлиза от Отца, Той ще свидетелства за мен. Раждането от Духа става веднъж за винаги. Изпълването с Духа е наше призвание през целия живот. Водното кръщение изобразява и поръсването ни с този дар, наред с няколко други берега, на които той е. Тоест един берег на няколко духовни процеси, които са представляват едно. Изобразява поръсването с този дар. Дарът на Божията благодат, дарът, който е Святия Дух. Да се носи този дар е отговорност. Дали го носим, се познава по един безпогрешен берег. Хората обикновено търсят берег за особено Божие благословение в някакви свръхестествени проявления. А има един безпогрешен берег, дали Святия Дух е в нас, дали сме родени от Него. И това е промененият живот. Берегът на променящия си живот под непрекъснатото, непрестанното, освещаващо действие на Святия Дух. И затова апостол Петър приключва своята проповед с призив за освещение, избавление от извратения свят. Божието Слово ни призовава: избавете се от това извратено поколение. Няма съмнение, светът, в който живеем, тъне в корупция и провал. Няма съмнение, че сме заобиколени от поколение, което ни изумява със своята извратеност. Ако обичаме Господа, ще търсим поколението на праведните, обществото на праведните и ще пазим Неговите заповеди. Ако поднеем за изпълнение със Святия Дух, Той ще ни си даде. Греховете няма да бъдат привлекателни за нас. Напротив, когато ги допуснем в живота си, ще чувстваме винаги една остра болка, от която трябва бързо да се освободим. И това може да стане, когато изповядаме всеки грях и всяка неправда. Защото кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грях и всяка неправда, ако вярваме в това. Какъв е резултатът от проповедта?
проповедта на Петър. Ние четем, става на пробуждане на съвестта, приемане на Слово, изповеди на вяра, съчетани с водно кръщение, впечатляващо нарастване на църквата. Днес имаме право да се молим на Бога това да се случва и сега. Неговото Слово, чрез Святия Дух, да предизвиква същите резултати. Дарът на Святия Дух да се проявява в многообразието на Неговата благодат. Според това, както му е угодно на Него. Днес имаме право да молим нашия Господ да ни изпълни със Святия Дух, така че и проповедите в църквата, и нашия живот да привлича вниманието на хора, които той вече е започнал да говори и които търсят избавление от този извратен свят. В края на евангелските книги, последната книга Откровение, завършва се една молитва: Ей, ела, Господи Исусе! Ние можем да кажем още: Ей, ела, Святи Душе! Амин! Господи, молим Ти днешния ден това събрание да бъде осветено от Духът на Твоята истина и всеки да отнесе със себе си топлината на Утешителя и истината за Господ Исус, която ще ни помогне да променим живота си, да го променяме и да вървим по пътя на святост, което си да определя. Помогни ни за това, заради името си. Амин.